Честита баба Марта. Вие изработвате мартеници. Да. Кажете ни, кои вие сте направили лично? Абсолютно. Снаха ми повече се занимава с това. Всичко това тя го е правила. Абсолютно всичко. Синът и снахата ги прави. Колко време се подготвяте през годината, за да имате богат асортимент? Може би 2 месеца. Да. И сега като свършат вечер, пак правят. А върви ли търговията? Горе-долу. Българина продължава ли да спазва традициите да се закичва с бяло и червено на баба Марта? Да, задължително. Как се казвате вие? Откъде сте? Донка. От Карлово съм. Какво ще пожелаете на карловци? Здраве, най-вече здраве и много-много късмет и щастие. Здравей, как се казваш? Слава. Преслава? Да. Кой клас си? 3. И дойде тук да си купиш мартеничка? Да. Какво е за теб мартеничката? Какво символизира тя? Знаеш ли? Бяло и червено. Това е българска традиция. Хората се закичват на 1 март. Защо? За здраве. Хората се закичват на 1 марта за здраве и за късмет и щастие. Я да видим ти каква мартеничка си купи. Покажи на баткото на камерата. Мартеничка маймунка, защото тази година е годината на маймунката. И за щастие. На кого ще я подариш тази мартеничка? На мама. На мама. На кого друг подари ти мартенички и получи ли? Подарих днеска на нашия клас и на госпожите. Здравейте, честита баба Марта и на вас. Много красиви мартеници, особено тези тук отпред. Вие ли ги изработвате? Изработвам, да, мартениците. Много труд, много любов ги правим, да се радват. Казвате с много любов, необходимо вероятно много търпение, за да имате такъв богат асортимент. Много търпение. Желание най-вече трябва да има да се правят мартеници. Купуват ли българите мартеници? Купуват, но повече гледат китайското. Което е значително по-евтино. Да, по-евтини са и спират се тази година, повече се спират така на българските, но пак още малко не се купуват така. Как варират цените от до? Тези, които са за закичвани, реверните, както им казваме, от един, ето има 2,50 до 3 и големите вече са на 6-7 лева, което е една нормална цена. Това щях да попитам, съпоставяйки с това, че изработването на една мартеница пак е доста трудоемко. Цените са нормални, предполагам? За мен са нормални, защото се влага доста прежда и времето доста е за тях и така. Мисля, че за тази голяма мартеница 7 лева, мисля, че е много добра. Аз виждам, че тя всъщност е изработена от истинска вълна. От истинска вълна и 7 лева я предлагам. Мисля, че през ръката си варират. Ето, има 50 стотинки, по 10 стотинки. Кои мартеници? Тези лев. Кои мартеници най-много се харчат? На вас какво ви прави впечатление? Тази година не можах да разбира какво търсят. Просто ето имам и от вълна, която по-малко така се търси. Не знам защо, въпреки че сега трябва вече да се наблегне на вълната. Не знам, просто не мога. Подготовката, когато, да речем, след 10 на дни спре вече продажбата на мартеници, веднага ли започва подготовката за до година? На мен ми омръзва и не мога да почна веднага. Аз почвам винаги на краят на годината и така с много безсънни нощи на работа. После се занимавам. Казахте обаче много любов. Да. Безсън доста, докъсно стоя вечер, за да ги правя и така. Това е. Благодаря ви. Една много здрава и засмяна година ви пожелаваме. Едно да съм засмяна, защото миналата година ни беше много тъжна и затова късно започнах. Имам и здравословни проблеми. Пожелавам ви тази година да сте наистина румена и засмяна. Искам много да съм засмяна, както се случва при мен и така да е. Благодаря ви. Успех! Благодаря. Цветана Начева е пред нас. Тя е стар майстор на мартеници. Много красива мартеничка, макар и нетипична имате на ревера си. Какво символизира този мизухар? Идването на пролетта. Да, предвестник на пролетта, изработени с техника сухопластени, гонабождани. Изработена съм няколко за близки приятели, близки хора, защото по-трудно се произвеждат и просто продаването е по-трудоемко. Но въпреки всичко има много продадени пластени мартеници. А тези чудесни неща тук?
Ами също са изработени, значи всяко нещо има символика. Имаше неща, които вече наистина са свършили. Тук това е един чан, изработен с вълна. Царевична шум има в него, истинският чан, вълната, която символизира пак гонени на злото от домовете, да кажем. Това е един също красив пролетен венец, също вълната. Използвала съм пак техниката пластение. Обяснете ни какво значи техниката пластене. Ни аз и нашите зрители не знаем какво значи. Техниката пластение, това е много стар метод за правене на неща от вълна. Има два вида пластение, мокро и иглонабождане. Мокрото пластение вълната си обработва с сапунена вода, така и се оформят разни фигурки, да кажем цветя, други неща, които се правят брошки, декорации. След това сухото пластение, които се изработват разни фигурки. Трудоемко ли е това, което правите? Много трудоемко е, но въпреки всичко има хора, които оценяват тази техника и купуват, разбира се. Има много ценители, наистина българското не е произведено ръчно. А питам ви, защото българина, повечето хора предпочитат да купуват китайските мартеници. Нарядко търговците ми се оплакват, че не се оценява българското. Аз съм на друго мнение. Специално при мене се цени много. Има много хора, които от годините в годините харесват моите неща, купуват ги и ми търсят. Аз имам постоянни клиенти от години наред. И наистина моделите свършиха, нещата мисля, че са добре изработени. Прекрасни са. Какво да ви кажа, тук също съм наблегнала на ръчно изработени мартинички за ръка. Аз по принцип нямам пластмасови неща детски, защото за мен това не е мартеница, това е един кич китайски, който наистина трябва да победим. С общи усилия трябва да победим наистина китайското. И да върнем българското на нашия пазар изцяло. Това е традицията. Тук съм използвала пижови пента, семенцата, всяко нещо. Тук съм монтирала даже на лазърка, да кажем. Аз си ги кръщавам нещата, да ви кажа по принцип. Видни ли са ви нещата, които произвеждате? Мъчно ли ви за тях, когато ги продадете? Аз се радвам, защото те ще красят някой дом. И да, има послания в много неща, имам изпратени в чужбина. Всичките краища на света, може би. Благодаря ви. Успех ви желая все така с ентусиазъм да работите българското, да изработвате българското. Това е голямо удоволствие, се усеща от хората. Разбирате ли? Хората го виждат и го харесват. Аз съм доволна от всяко нещо, което съм произвела и което е зарадило хората. И напротив съм на мнение, че наистина българина, който цени, разбира, иска да зарадва близките с нещо, което е ръчно произведено, го купува. Който иска да отбие номерът, купува китайските неща. Има пазар за всички и така съм доволна и се радвам, че наистина хората харесват българското.